Невиждания енергон. Легендата гласи, че има силата да възкресява мъртви. Сигналът на Клиф Джампър внезапно се появи отново. Да намерим Клиф Джампър. Клиф! Какво е това? Не знам, Клиф бе целият покрит с него. Чакайте, лорд Мегатрон. Не знаете какво може да ви причини. Хвани се здраво, Джак. Какво ти става, Арси? Реших, че може да се изкефиш на возенето, ако не стрелят по теб. Добре, давай. Готови? На старта? Мико, задачата ми е да те защитавам. Бълкхед. Пристегната съм с колан в 10 тона метални мускули. Защитена съм. Не е честно, Бъмбълби. Шофираш доста по-отдавна от мен. Слава Богу, настъпи тишина и покой. Не пожелавам на никого да има гости. Оптимус? Пресвета Искро. Трансформърс. Това ми трябваше. Остани си счупено. Какво би могло да причини това? Почти съм сигурен, че е тъмен енергон. Рачет. Лорд Мегатрон. Сякаш кръвта на Юникрон, разрушителя, тече във вените ми. Сякаш чувам неговите мисли. Вече знам какво трябва да сторя. С какво мога да ви помогна, учителю? Спри да се подмазваш и чакай моите заповеди. Сценарист Марша Грифин. Режисьор Тод Уотерман. Саундуейв. Боя се, че след пътешествието му сред звездите, господарят е прихванал космическа лудост. Откакто се е върнал, лорд Мегатрон не разсъждава трезво. Увеличи цялостното наблюдение. Спри да се подмазваш и чакай моите заповеди. Не съм глух, но ако Оптимус Прайм е жив, мисля, че в интерес на лорд Мегатрон трябва да унищожим враговете му. Ако веществото, намерено от Арси върху Клиф Джампър, е съживило апаратурата ти, вероятно същата субстанция е възкресила и самия Клиф. Това обяснява защо жизненият му сигнал се появи отново. Тъмен енергон? Среща се толкова рядко, че на практика не съществува. Откъде се е взел на Земята? Бил е донесен от Мегатрон. С каква е цел? Да завладее планетата, като създаде армия от зомбита. Ще му се наложи да потроши доста микровълнови фурни. Откъде ще намери толкова мъртви кибертронци в този свят? Беше страхотно. Искам пак. Яко!
Извинявай, явно съм я забравила на задната седалка. Автоботи, пригответе се за... Потегляне. Вие останете тук. Рачет, идваш с мен. Арси, известно време ще бъдем извън обсега на радиовръзката, за това те назначавам за командир. Друже, ти си най-големият и трябва да бъдеш шефът. Никога не назначава мен. Оптимас. Едно е да сме телохранители, съвсем друго да бъдем бавачки. Рачет не е излизал на акция от времето на войната. Буталата ми може и да са ръждясали, но слухът ми още е остър. За сега отиваме само на разузнаване. Тогава защо усещам напрежение в гласа ти? Арси, доста неща се промениха за последните 24 часа и всички ние трябва да свикваме. Рачет, активирай моста. И така, шефе, какъв е списъкът с задачите? Ще изляза да патрулирам. Но Оптимас каза да стоим тук. Ще командваш, когато станеш началник. Би, идваш с мен. Бълкхед, назначавам те за старши. И така, какво искате да правим? Искате ли да посвирим? Но ние не сме група. Не бъди враждебен. Свириш ли на нещо, Рев? Ами, на клавиатура. Добре, ще семплираш на лаптопа, Джак? Понякога се забавлявам с хармоника. Да ти приличам на кънтри певица? Полей се с фалшива кръв и подскача и наоколо крещейки. Бълкхед, поемаш ударните. Ще забием в стил индастриал. Направи си сам, ще бъде името на групата ни. Трябва само да научите песните. Започваме с баладата "Моят юмрук, твоето лице". Не ми казвай, че не се справяш с твърдото звучене. Датчикът за движение, скрийте се! Прайм. Агент Фауър. Той не е тук, няма никого. Освен мен, разбира се. Къде е? Чакай, не ми казвай. Сигурно размазва някой мини-маркет. Не знам какъв език говорите на вашата планета, но Прайм обеща да се справи с десептиконите. А думата "справям" на английски означава да взриви огромен кратер насред Небраска. Кажи му, че... От кога ползваш електричество? Здравейте, как сте? Контакт с цивилни? Екипът на Прайм. Този път наистина премина границата. Чакай, не ми казвай. Да не сте открили детска градина? Добре. Ами, ние сме стажанти. Ученици на практика. Специален курс по... Работика. Добре, да тръгваме. Вземам и трима ви под федерална закрила. За ваша сигурност. Ние ги пазим. Нима. Искаш ли да го обясниш на шефовете ми в Пентагона? Не използвайте този телефон. Не работи. Това изобщо не е краят. Голяма стъпка. Оптимас, какво се надяваме да открием тук? Мястото на най-голямата кибертронна битка в тази галактика. На Земята? Сигурно се шегуваш. Помниш ли, че към края на войната и двете страни започнаха да крият запасите си от енергон извън нашия свят? Разбира се, това е причината складове за енергон да съществуват на планети като тази. Както и причината битките да се преместят на планети като тази. Боя се, че паметта на Мегатрон е дълга, колкото миналото му. Сър, тук агент Фаулър. Имаме проблем. Потеглям от базата на автоботите. Ще ви обясня лично.
Тук агент Фаулър от базата на автоботите. Ще ви обясня лично. Базата на автоботите, а? Хората винаги са най-слабото звено. Доведи ми този Фаулър, за да обясни на нас. Ей, голяма птицо, аз летя тук. Какво под дяволите? Първо магистралите станаха опасни, а сега и пътуването по въздух. Искаш да танцуваме ли, Десептикон? Аз ще водя. Никога няма автобот наблизо, когато ти е нужен. Ушите ми! Това е сигнал за помощ от Фаулър. Проследи ли го? Не успях. Какво толкова? Моля, сериозно ли? Фаулър е кретен. Независимо дали го харесваш или не, десептиконите може да са го хванали. А Фаулър знае къде се намирате. Къде се намираме? Нима току-що не видяхме колко бързо отстъпва Фаулър? Ще пропее пред десептиконите. Но не успяхме да го засечем. Може да е навсякъде. Мисля, че мога да го открия. Преди около 5 години правителството започна да поставя микрочипове на агентите си, като онези на домашните любимци. Какво? Казаха по телевизията. Ако успея да проникна в сървъра на федералните, може би ще разбера координатите на Фаулър. Ти да не си хакер? Толкова си малък. На 12 съм. И 3 месеца. Добре дошъл, агент Фаулър. Всичките си гости ли се отнасяш така? Само с приятелите на автоботите. Автоботи? Това да не са автомивките на самообслужване? Така ли искаш да играем? Явно не са ти казали, че не оценявам човешкия хумор. Настани госта ни удобно. – 39,5 градуса северна ширина, 116,9 градуса западна дължина. Добре, чакайте тук. Не развали групата! Да. Джак, ти си старши. Всичко тук е на наше разположение. Мико? Мико? Фаулър?
Тук е цялата десептиконска шейка. Добре. Какъв е планът? Мико! Май, сгафих. Мико, залегни! Дръж го здраво! Мико, не гледай насам! Но... Обърни се! Арси, Бъмбълби, чувате ли ме? Чисто и ясно, Бълкхед. Имам проблем. Бълкхед, те са просто деца, хора. Опитай да... Къде си? С нея? Какво да правим? Бълкият може и да не е разбрал, че тя е с него. Мико не е виждала десептиконите в действие като нас. Няма представа. Това са координатите, все още са активни. Назначавам те за старши. На кого? Арси, до базата, обадете се. Джак, трябва да ни върнеш обратно. Ало? Бъмбълби, настъпи гъста. Агент Фаулър, имам една простичка молба, която ще спести траура на семейството ти. Кажи ми къде е базата на автоботите. Няма проблем, но първо искам да те попитам нещо. Добре, слушам те. Не ми харесва обслужването тук. Може ли да говоря с управителя? Тук аз вземам решенията, аз командвам. Донеси жезъла. Защо се бавят Арси и Бъмбълби? Братле, десептиконите сигурно вече измъчват Фаулър. Да щурмуваме мястото. Ето ги. Защо тези момчета не са с техните роботи? Нали сме екипи? Еха, усещаш ли и вибрации? Ей, вие! Проклятие! Питам любезно за последен път. Базата на автоботите. Ще ти кажа, приятел, защо не си гледаш работата? Както и предполагах, енергонът и човешката нервна система не се разбират. Оптимъс, за първи път в живота ми се надявах да грешиш. Оптимъс, добре ли си? Виждам, че си довел вярното си куче. Мислех, че отдавна ръждясва в някое сметище. Защо не го поканиш да си поговорим, а? Знам защо си тук, Мегатрон. Не съм изненадан, Оптимъс. Все пак двамата с теб воюваме от доста отдавна. Но времето ти свърши сега. Вдигни се, моя армия!
Света Искро! Почувствайте силата на тъмния енергон! Следва продължение. Ролите озвучиха артистите Радосвета Василева, Даниела Йорданова, Здравко Методиев, Светломир Радев, Христо Бонин. Преводач Иво Иванов. Тон режисьор Наталия Антонова. Режисьор на дублажа Габриела Жекова.